Здравейте, приятели и любители на градината! Днес ще ви покажа метод за премахване на мъх от тревните площи. Мъхът по тревата е често срещан проблем в много тревни площи, особено в такива с висока влажност, сенчести и кисели почви. Той може да се разглежда като индикатор за някои основни проблеми в тревните площи, като например слаба дренажна система, недостатъчно количество светлина и ниско pH на почвата. Мъхът се развива в такива условия, конкурирайки тревата за пространство и хранителни вещества, което може да доведе до отслабване и изтъняване на тревния килим. За премахване на мъха може да използвате два метода, като днес ще представя единия от тях, за който ще са ни нужни три неща – лейка, вода и препарата зелен камък, също познат и с името железен сулфат. Приготвя се разтвор в лейката, като съотношението е приблизително 200 грама зелен камък, разтворен в 8-10 литра вода. Този метод е подходящ за по-малки площи и такива, при които мъха е силно изразен. С получения разтвор поливаме с лейката площта, където е открит мъх. За борба с мъха по тревата е важно да се подобрят условията на растеж за тревата, като се увеличи проникването на светлина чрез подрязване на дърветата и храстите, които създават сянка, и най-вече подобряване на дренажа на почвата. Също така, коригирането на pH стойността чрез варуване и добавяне на пясък може също значително да намали благоприятните условия за растеж на мъха. Редовното аериране, вертикулиране, чрез което се разрохква горния слой на почвата, помагат за подобряване на въздушния и воден обмен, създавайки по-неблагоприятни условия за развитие на мъха. Трябва да се внимава разтвора да не попадне върху плочки, камъни или други части от двора, защото може да ги отцвети или да се появят петна в оранжево-червеникав цвят. Препоръчително е след поливането да се изплакнат с вода местата, където е попаднал разтвор. До 1-2 дни след поливането, мъхът започва да умира, като първо потъмнява и почернява. Тази процедура е добре да се повтори след 2 седмици, за да е сигурно, че мъхът е напълно унищожен. Препоръчваме също третирането да се прави веднъж преди зимата, ноември месец, и също през пролетта, в началото на март месец, преди тревата да е започнала активен растеж.